Аз съм Боян. Не говорим за храна. Това е тати. Кухнята на щипка сол. Нещата излязоха извън контрол. Събота е 5-6. Новенька. Мама, това ще го държи. Моля се прибери тия неща от масата. Изпаркам се с тебе, бе, детенце. Еми искам много да играеш държи лъча, не се това. следи, човече. Просто ги прибери. Не искам да се идва по масата, е, бат. Той ти става пълна кочина. Тук е пълна кочина. Това са мътниците. Каже, Аз сега си казах на ушите, не? Прибери това от масата, момченце. Не ме е... Ей! Чао, чао. Откъде се спира? От същото място.